Псалм 151. Химн за победата над Голят. Псалом на Давид, когато той сам се сражава с Голят. Бях най-малък между братята си и най-млад в дома на баща си. Пасях бащините си овце. Ръцете ми направиха музикален инструмент, пръстите ми настроиха арфа. И кой ще извести на моя Господ? Сам Господ, Той чува всичко. Той изпрати своя вестител, вземе от бащините ми овце и ме помаза с елея на своето помазание. Братята ми бяха прекрасни и високи, но Господ не благоволи към тях. Излязох срещу чужденеца и той ме прокле със своите идоли. Но аз, като изтръгнах от него меча, обезглавих го и изтрих позора от израелтяните. Амин.